И здравейте хора, днес ще ви покажа още един XP map, който вече мисля, че ще работи правилно. Значи, идвате, ще напиша map кода в коментарите, спамвате се ей тук. Да, тук някъде. Идвате до снайперите в ето този ъгъл, емутвате и тук ви дава граплер и чакате това време да мине. И ще се върна като и това време е минало. Така, 5, 4, 3, 2, 1. АПК XP натискате. Така. Почва да ви дава някакво XP. Спалва ви тук. В портала взимате си граплера. Идвате тук. Да, аз разбира се, че ще падна. Да не падна. Да, то. Секрет има тук едно бутонче. Ето е тук. След че е тук. Не. Трябва да намеря. Да, ще върна. Като намеря и да... къде да ви покажа къде да отидете. Добре. Сетих се, идвате. Ето тук покаляте всъщност. Чакай, съм го подминал. Да, е това. Ето една дракона. Идвате по стълбите нагоре. Максимално нагоре. Не вижте. Още и още така. А не, всъщност мисля, че на предпоследния етаж. Да. Вижте, не на последния, на предпоследния. Идвате. И ето имате тук една звездичка. Дава ви повече. Ще ви покажа. Вижте колко ви дава, бе, хора. Това не е сериозно. И сега ще ви покажа и още. Вижте колко ви дава. Вижте, глижте. Не, мисля, че... Мисля, ще се върна като проверя. Дали може още да ви дава. Мисля, че... Може бе, що да не може. Така. Сега да те възпомва и тук, мисля, че... И тук беше, да, вижте. Има още един бутон. Секрет, както възпомва и тук. Има един бутон с секрет. Не е този. Всъщност не е този, но и тук ще потърся. Но първо за другия, който намерих сега, защото тук трябва да потърся. Търся около 2-3 минути един, нали претърсвам всичко за бутони. Да, това е такова. Чакайте, знам там просто да и тук. Ма спамва. Значи, не е. Да, мисля, че ей, тук трябваше да дойда. Пак е на това дърво, обаче, да. Той е от лявата ви страна. Идвате и тук. Заобикаляте. Чакай. Да, и тук идвате всъщност. Качвате се по тези стълби. Не, и сега ще проверя пак, че... Всъщност мисля, че идвате... Ей тук. Да, идвате и тук. Качвате се. Така. И сега ще проверя на това. Добре. Хора, много се извинявам за обърквацията. За мен. И на първия етаж. Идвате. Виждате е тази звездичка. И почва пак да ви дава.
по много. И после правите пак също простреш, чакате 10 минути и ви дава. На мене ми дигнам 3 левела сигурно. А ако поставя за цяла вечер, ще ми дигне сигурно повече, нали там. Дай ми коинс. Я колко експи може да купя? Да, никой експи. Kill Dead. Play 10 минути. Добре. И това е. Ще напиша мап кода долу в описанието и да, благодаря, че гледахте мен. Не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото, абонирането, да искам бака и до нови срещи.